КН Гранит ООД е с основна дейност рязане, обработка и монтаж на скални материали. Фирмата получи възможност да придобие ново, по-екологично оборудване в рамките на проект, който се реализира с финансовата подкрепа на Норвежкия финансов механизъм 2014-2021 в рамките на приоритетна област "Иновации за зелена индустрия" на програма "Развитие на бизнеса, иновациите и малките и средни предприятия". Дружеството закупи и пусна в експлоатация 5-осна машина за водоабразивно рязане WaterJet, който е с повече функционални възможности от настоящото ни оборудване, тъй като реже с струя вода с диаметър 1 мм с много високо налягане. При тази технология значително се намалява шума, използваната електроенергия, остават по-малко отпадъци. Тази машина повишава нашата конкурентоспособност, тъй като ни дава възможност да режем сложни детайли от различни материали, което е невъзможно да се постигне с настоящото ни оборудване и технология. Фирмата достави и монтира инсталация за декантиране и пречистване на отпадните води. По този начин се използва една и съща вода в цикъл, като се пречиства напълно и се използва отново и отново. Използването на системата за пречистване на отпадната вода ще позволи на дружеството да изпълни редица екологични изисквания с оглед на задълженията, които има към националното законодателство и директивите на Европейския съюз. Благодарни сме на Иновация Норвегия за финансовата подкрепа, която ни оказа. Горещо препоръчваме тази схема на финансиране на други фирми и колеги.